Проблемите на бизнес средата у нас обсъдиха кандидатът за президент на коалиция Движение 21 НДСВ Татяна Дончева и ръководството на Българската стопанска камара. Заедно с кандидата за вице-президент Минчо Спасов, тя посети централата на БСК, където разговаряха за работните места, върховенството на закона и правилата в икономиката. Как да се сложи край на имитацията на демокрация? Това беше основата в дискусията между кандидата за президент Татяна Дончева и ръководството на Българската стопанска камара. Мисля, че обединихме позиции за това, че реформата на съдебната система, включително конституционната, е абсолютна необходимост и не може да бъде повече отлагана. За промяна на цялата огромна маса нормативни актове, с които администрацията е въоръжена и воюва най-често с порядъчния бизнес. Татяна Дончева изрази пред представителите на бизнеса загрижеността си за социалната обстановка у нас, за това, че е необходимо да се работи за достоен и нормален живот за всеки българин. И сподели. Днес моя баща навършва 90 години. Позволете ми да използвам предизборната хроника, да му кажа честит рожден ден, татко, да си жив и здрав. Татяна Дончева и Минчо Спасов заявиха, че са кандидат президентската двойка, която е за реална и действена промяна. Купуването и продаването на гласове е престъпление.